Къде сме, деца? Къде ти първо, къде сме? Защо сме богове? Ние сме богове. Ала, видяхме с таковато надалеч. С бинокола, видяхме надалеч всичко, което ни, което не трябва. Добре. Давай. Давай. Вау, гледай колко красиво. Давай. Давай. Браво. Браво на моята речица. Днеска е 16 януари 2011 година и се качихме на най-високото място, екологически чисто в Цюрих. А, да. Трена сме ние, бе. Ние сме треното.